Зимата отново дойде и разбира се ни изненада. За това е време. Просто е неизбежно. Трябва да се направи. Да започваме. Време е да направим суджуците. Както виждате, телешко и свинско. Горе-долу пропорциите са 60/40 в полза на телешкото. Отделно 4 кг бекон, който ще се добави в последствие за перфектната консистенция. Подправки: сол, захар, червен пипер, малко люд също има вътре, кимион, чубрица. Тук са сметките: месо, бекон и от подправките. Тук е тайната рецепта. Да започваме. За начало смиламе подправките. Черния пипер. Смилайте ги по-отделно, за да може хубаво да се надробят. Така е супер. Кимион. И чумбрица. Първа стъпка е готова. Сега вкусяваме месото. Месото го разхвърляме да е тънък слой, за да можем по-добре да го вкусиме и да го умесим, тъй като е много. Така, първа стъпка: сол. Захар. Кимион. Червен пипер. Червен пипер. Тук по желание можете да сложите малко люто. Аз съм сложил около 10 на грама, тъй като малките не са много по лютото. И накрая чубрицата. След като сте разпределили всичките подправки, почва голямото месене. Така. Ето така трябва да изглеждат месата, вкусени от всякъде. Ето това трябва да се получи. Сега връщам обратно в рентгена за няколко часа, след което ще мелим. Може да ги оставите да престоят и да почнете на другия ден. Така или иначе и после ще стои каймата, след като се смели, така че няма от голямо значение. Няколко часа по-късно месото вече се е вкусило и е готово за смилане. Най-ситната решетка ползвам. Включваме машината и почваме. Хубаво е месото да е с ниска температура, около нулата, може малко под нея, за да е по-твърдо и по-лесно за смилане. След голямото смилане, това е каймата.
разтлана. Това е помощника. А това тук е бекона, който още не съм го месил към каймата. Него го смлях отделно. Сега ще го разпределя отгоре цялата кайма. Месото е смляно, обмесано с сланината и разбира се, задължително се правят контролни проверки преди пълненето. Ще направим малко кифтенца, за да се види как е вкуса, как е месол и всичко е наред с месото. Горе-долу гледам да е около 20% дела на сланината спрямо месото. В случая е малко по-малко, 15%, но за суджук трябва да е около 20%. За луканка около 30%. Така че, освен всичко и до предпочитания, аз предпочитам да ми е по-сух суджука, да няма толкова мазнина. Трябва да се внимава в последствие с сушението, да не се пресуши, защото по-лесно съхне така. Сега каймата се оставя да пренощува и утре продължава борбата. Утре пак ще се меси цялото количество. Ще има и още някои неща, включено се случат. Сега само кифтенца за вечеря. Вчера е минало. Вече сме на другия ден. Дойде ред на червата, свински. Тези са около 7 кг ще съберат на 10 метра. Първо ги накисваме във вода, студена. Не омекнат. Накисваме за около 20 минути да се отпуснат. Тъй като запълнението е малко твърда, това, което ще направим, за да ни е по-лесно, ще й добавим вода. Водата, след като напълним червата, тя ще се оттече, ще се изпари, така че няма да има никакъв проблем за месото. Просто ще ни е по-лесно. За да не се получават въздушните мехури вътре, тъй като те са предпоставка за развитието на микроорганизми и разваляне на суджука. Мисля, че се получи много добре. Ето го. Сега е много по-лесно за оформяне и за пълнене. Няма да се получат тези въздушни мехури. Така, приятели, аз идвам на помощ. Така, първо трябва да нанижем Червото. червото. Същото. Така. След като са омекнали вече. След като са омекнали. И нанижваме. Да, само да им намерим флора. Края. Също. Така. Не се получава. Хайде. Ужас. Къде си? Изглеждат като нудели, между другото. Не са вкусни като нудали. Ужас. Пробвал ли си? Не, не ще ми даде. Не обичам черва да ям. Някои си ги обичат. Но тези черва са специални за пълнене. Да. Те иначе са по-дебели, не са прозрачни, просто им се изчегъртва там една част от месецата част, остава само тази твърдата обвивка, която се пълни. Това е много късо. Такова.
Така. Сега, след като се нанижи цялото, трябва да се внимава да няма въздух тук. Стигне до края. Дай. Чакай, да си пусна малко. Ето така. Това е края. Сега трябва да го завързвам. Да, ползваме. Това мисля, че се води канат или нещо от този род, естествено. Не изкуствено. Те изкуствените също стават, само че са по-хлъзгави и трудно се връзват, когато са ти мокри ръцете. Така, трябва да стискате здраво. Знам. Я дръж, че ръцето. Не, тук. Е това. Така. Брат ми. Така. Давай. Добре. Чакай. Давай. Ой, Оп, спри. Забравихме да махнем. така. Не, барай то. Дай, още. Опа. Така. Така. Да, още малко. След малко ще спреш пак. Добре. Стига, спирай. Така. Сега стискаме и така, че ръцето завъртаме. Е, това ти е играта. Ето го първото суджуче. Шиджути. Прави нещо е такова. Така. Връзва се здраво. После правим още една за следващият. Готово. Ето така изглежда. Готовото суджуче. Като такова, между другото, е леко. Точно това е идеята. Давай. Стига, спирай. Така. Second edition. Нещо Така. такова. Тук режим. И така продължава, докато не свърши цялото месо. Или черата. Да, зависи. Дано стигна черата, че имам леки съмнения, че може 5 метра да ни абсолютно нищо. Ще се заделиме кайма за Кефтенца. кефтенца, кебабченца или там кой каквото обича. Да. Продължаваме. Трети рунд. Трети рунд. Правя суджук, просто ще си виси свободно, няма да се пригъне като такова, защото в домашни условия е по-лесно да го да се суши, тъй като при прегъването точно на сгъвката най-трудно изсъхва, понякога в краищата става твърде сух, а по средата още е леко месец и Не е добре. да. Често си ги правя е така по този начин. Прави. Че е предпочитания. Както е удобно. Така си увисваме, ще потъгал просто при пресоването. Сега ще е еднакво медление, че когато се изгне ето така, тук се месото и става по-дебело
и по-трудно изсъхва. При рязането тук е по-суров, тук вече изсъхна хубаво. Затова често ми прави така. Така. Някога виждали ли сте или чудили сте се как изглежда слънската подкова? Това? Ето я. Обаче, какво е това? Много голямо. И... Леле. Ще има доста ядене от него. Което е един плюс. Да се я толкова. Така. Редиме ги едно върху друго и слагаме тежест отгоре да се сплескат. След 3-дневно престояване в пресата вече е готов за окончателното сушене. Реди се на пръчки да виси, без да се допират едно в друго. Вече крайният продукт е готов. Това бялото е плесен. Много е важно да се получи, за да стане вкуса такъв, какъвто трябва да бъде. Това се постига с правилната влажност и температура. Температурата трябва да е не повече от 15 градуса. Това е максимум. Препоръчително 80. Влажността 75%. Аз лично го с проветряване в стаята го контролирам това нещо. Сега ще го разрежем да видим как е вътре. Макар че червото естествено може да се яде, аз предпочитам да си го обеля. Прекрасен черен цвят. Уха е невероятно. Така трябва да бъдат. Сега супер. Вкусността е добре. Това е. Благодаря за гледането.